Започнахме с една мечта, направихме микс, дори официално нямахме общ форум в интернет. 2008 година започнахме здравото бутане, организирахме първия микс, той беше в град Пловдив, където събрахме едва 20 души. След това организирахме онлайн турнири, миксове, клипове. 2009 година вече имахме основата и се захванахме с помощта на действие. Много силен ивент беше Beaten Up. Това беше нашата реклама пред света. Чрез него сила около нас, преди други дарения. 2010 година много хора започнаха да оценяват нашия труд, така стигна да участват в музикални клипове, ивенти, концерти, различни телевизионни формати. Какво ще видят в микса 2010? Ще видят основно две неща. Първо, новото лице на Сиволка. България е място, където усилено се развиват новите тенденции, да ви кажа, че ние взимаме парче от пая и се минаваме тенденциите. Второ, много оригинално и стил. Нямаме новите лице и други репортажи. Studio laying tracks, burn it on the CD, melt the wax.
And I'm feeling fine, cause daily music's on my mind. And I feel mellow when I watch the girl play the cello. Hello to all my fellow peers in here for the quality, music quality. Yeah, that'll be the focus and the topic of the day. So masterpiece like we used to say. Masterpiece like they used to say. Masterfuck like they used to say. That's my joint like we used to say. Syncopation, the true school way. Не го бях виждал.